Повече от 180 ученици не достигат за успешен прием в професионалните гимназии в Русенско. Това стана ясно днес на заседание на областната комисия по заетост. Целта на експертите от регионалния инспекторат по образование е поне да се запази приема от предходната година. Затова в някои гимназии се дава възможност и за маломерни паралелки от 13 деца, за да не се стига до закриване на групи. За съжаление, 183 ученици е твърде голяма цифра. Грубо това са, да речем, едно 8 или 10 паралелки на минимум. 10 паралелки ни трябват осмокласници, за да изпълним всички предложения на съответните училища. В някои гимназии пък бизнесът направо заявява какви служители търси, за да бъдат обучени и взети на работа. Такъв е примерът с училището по транспорт. Даваме възможност за автобоежийство, автотеникежийство с две различни форми на обучение, т.е. дневна и задочна, като в автобоежийството е, вижте, с едногодишен срок на обучение. Той не е един вид подготвя хора за директно за работа и за бизнес. Риск за приема в някои гимназии може да се окаже прекаления брой паралелки. Учениците се записват в тези паралелки, подават заявления за участие в приема, в резултат на което на отделните етапи от реализиране на приема се оказва, че имаме много паралелки с деца под 10, под 18, 18 е минимум, примерно 5-10 деца. И това нещо води до закриване на паралелки. Така че опасността от предоставяне на голям брой паралелки е свързана с професионални гимназии или солота да не могат изобщо да направят прием. Само за една година в Русенска област броя на учениците е намалял с над 800.